казвам се Ясен. Намираме се в село Борика, близо до град Хитиман, Софийска област. Село Борика е родното село на моя дядо и моята баба по майчина линия. И това зад мен е родната къща на моя дядо. Още от ранна детска възраст съм свързан с мястото и при всеки свободен момент идвах при тях на гости. Когато бях по-малък, наистина беше като на гости, а след определена възраст активно се включвах в това да им помагам, тъй като те се занимаваха с отглеждането на животни и гледаха градини с зеленчуци. Събираха сено през лятото за храна за зимата за тези животни. И също така ходил съм и на паша с тях да пасем овце, кози. Така че животът ми е пряко свързан с това място. И години след като детските моменти отминаха, детският живот и завърших висшето си образование, реших по стечение на обстоятелствата да се заселя трайно в Борика и да започна да създавам ботаническа градина. И разбира се, това е процес, през който човек преминава и той не може да завърши. Градината е жив организъм, който постоянно се променя и постоянно изисква грижи и отношение. И може би това е най-вдъхновяващото нещо, човек да се занимава с растения, тъй като те постоянно се променят и са постоянен източник на вдъхновение. Това как ги съчетаваш, как си подхождат помежду си, възможността да непрекъснато да въвеждаш нови видове растения в градината, да я обогатяваш и тя да изглежда все по-красива, все по-привлекателна за човешкото око. Отнеми 7 години, за да се достигне до този етап, който ще видите. 2015 година започнах да създавам градината с тази цел да бъде ботаническа градина. 2016 отворих първата част, която бях направил за посетители. И 2017 година родителите ми помогнаха да закупиме още един съседен имот, тъй като по-голяма част от градината имот е наследство от моя дядо и баба. Но в 2017 година закупихме още един имот, който от съседи взехме и аз продължих разширението на градината. И в началото може би бяха около 100 различни вида растенията, които бях засадил. По-настоящем те вече са над 530 различни вида растения от почти всяка една точка на планетата, където климатът е сходен с нашият. Като най-лимитиращият фактор за това дали мога да отгледам растение тук или не, реално са в зимните температури. Тоест, ако мястото, родината на това растение, температурите падат под нулата през зимните месеци, вероятността то тук да оцелее е много голяма. И това е и фактора, с който се съобразявам, когато правя избор на растения. Растения, които са от субтропик, например, няма смисъл да опитвам да отглеждам. Идеята да създам ботаническа градина, честно казано, самият аз така ми трябваше определено време да мога да го формулирам за себе си. И с времето осъзнах, че е необходимост лична и то не точно конкретно, ако махнем думата ботаническа и остане само градина, градините са места, в които човек е потопен и е сред красота. А на мене, честно казано, доста ми липсва красота в света, в който живееме.
и се опитвам да си създам един малък мой свят, в който да се изолирам от околният, който много често поради ред причини не отговаря на моите духовни потребности. Така че вътрешен глас, вътрешна необходимост да създавам красота и да се изолирам от грозната действителност понякога. Това е, може би, най-силният мотив. Разбира се, и също така любовта ми към природата, интереса ми към всички живи същества. Още от ранна възраст отглеждам растения, занимавам се с отглеждане на различни животни. Любопитството ми към природата, това също е определено допринесе. През 2015 година започнах да създавам градината и това ми отне една година подготовка, тъй като преди да започна да засаждам видовете и да правя съчетанията между различните растения, трябваше да подобря почвените условия на мястото, тъй като те бяха неподходящи за отглеждането на голямо разнообразие от растения. И може би това начало и беше като някакъв тест дали бих се справил, тъй като беше свързано с доста сериозна физическа работа. И количка по количка те се оказаха стотици, няколко стотин, после станаха към 1000 и това си беше абсолютен тест за намеренията ми дали въобще бих се справил. Няколко месеца отне само полагането на новия почвен слой в тази първа част от градината. Намираме се в първата част от градината, която създадох. Тази, която изискваше този усърден физически труд по полагане на нов почвен слой. И ето тук това малко декоративно езеро също изискваше доста усилия, за да бъде направено, тъй като камъните трябваше да ги пренеса ръчно с кофи. Просто достъпът е ограничен за по-големи машини и всичко свързано с създаването на градината и грижата е свързано с носене на ръка, общо взето. Тази леха е първата, която направих в градината и от тогава тя претърпя повече от 3 трансформации, абсолютно, които включваха почти цялото изваждане и смяна на видовете, за да се достигне до този етап, който в момента се вижда. Тук съм съчетал различни видове растения, които имат ефект през различните сезони. И дори през зимните месеци, януари и февруари, тези орнаментални треви, които виждате в момента, също присъстват, разбира се, под различна форма. Те тогава стават жълти. Ето тези големите, също сукулентните растения, някои вечно зелени растения. И по този начин лехата има живот през всеки сезон. В момента може би един от най-красивите периоди през годината, когато е цъфтежа и на декоративните треви, и на всички тези растения, които виждате. Ето това растение има така любопитна история. Той идва от Чили, от Андите. И една дама, с която се запознахме тук като посетител в градината, дойде и ми спомена, че често ходи до Чили и че може да ми донесе семена оттам. И преди няколко години ми донесе няколко вида семена. Всички поникнаха, но единствено ето това растение, което се казва Sicilinium stratum, то оцеля, ето тук също го има. Така че то е от семе, донесено от Чили. Имам и такива растения. Повечето от растенията са закупени от разсадници, поръчвам от чужбина, обикалям в страната, когато ми се отдаде възможност есенно време, тъй като през активния сезон не мога да се отделя от градината. И пътувам, винаги се стрема да си набавя нов вид.
Но както вече споменах, например, с това растение, понякога и посетители ми носят различни видове растения тук в градината. Така че са много начините, чрез които включително самата природа допринася за обогатяване на градината. Ето тези полски макове, които виждате, ето тук също, те са самозасяти на произволен принцип, не съм ги сложил аз. Семената са били в почвата, която съм заслал, и те в годините се самозасяват и правят този много красив ефект на фона на декоративните треви. Това е растението с най-големи листа в света от тревистите растения, от тревистите многогодишни растения. Едно отделно листо може да достигне до размера на плажен чадър. И неговата родина е югоизточна Бразилия, планината Сера до Мар. Растението се казва Гонера маниката, също така го наричат бразилски ревен. То не е толкова екзотично от гледна точка на това, че в някои европейски държави дори се е превърнало в инвазивен вид и хората дори се опитват да го отстранят от природата си. Но в България рядко се отглежда, тъй като изисква специфични грижи и поради тази причина не може да се види на много места. Това растение с жълтите цветове е любопитно. Казва се фломис и то е растение, което се използва за многосезонен ефект в градината. В момента го виждате с тези впечатляващи сферични съцветия, които изпъкват върху голямата зелена листна маса. След като прецъфти, остават орнаменталния ефект от семенните кутийки, а през есента листата падат, семените кутийки стават кафяви и остават етажирани върху цветоносните стъбла и през цялата зима създават много красив ефект, особено когато има скреж или малко сняг в градината. Те се натрупват с скреж или с сняг и седат много ефектно. Градината зад мен е втората част от проекта, който стартирах през 2015 година. Това като площ е по-голямата част от терена, върху който е изградена цялата градина. Тук започнах работа през 2017 година и идеята ми беше да създам 4-сезонна градина, в която са включени видове, които да имат и есенен и зимен ефект, като за това са използвани различни видове декоративни орнаментални треви, вечно зелени широколистни храсти, вечно зелени иголистни храсти и дървета, също така растения, които са с красиви семенни капсули, които остават през зимата, семенни кутийки и не на последно място храсти, които са с цветни кори през зимния период, жълти, оранжеви, червени, и това внася много цвят през сивите зимни месеци. Силно се надявам, че това, което правя и красотата, която се опитвам да създавам, ако не съм го постигнал напълно до този момент, радва и посетителите, които идват в градината, по някакъв начин ги облагородява и тръгвайки си успяват така да отнесат частица от градината със себе си. През последните няколко години се опитвам да обогатявам изживяването на посетителите в градината с различни дейности. Например, този месец се случиха 2 изложби в градината, в посетителския център. Едната на портрети на животни, а другата е живопис. Също така в градината идват групи с деца и от детска градина, и в училищна възраст. И с тях работата включва обиколка на самата градина, показване на поредките растения и разговори в посока опазване на природата, защо природата е важна за нас хората, защо трябва да я пазим. Опитвам се да придам една добавена стойност на това, което правя, която да излезе извън мащабите на градината и да по някакъв начин така да допринася
за по-добро общество, за по-светло бъдеще. Разбира се, в някакъв много малък мащаб. Аз го съзнавам, че не мога да имам глобален и национален отпечатък, но поне хората, които се докосват до мястото, да си тръгват с една идея по-смирени и по-загрижени за природа.